Nada da frekwencja. Maśnica. Привет. Привет. Много си усмихната, Нади. Как мина срещата? Много добре. Нади, ти помниш коя е любимата песен на Алек? Питах Маги, но тя не я знае. Сигурно не са си говорили на тази тема. Аз отговорих ли ти, че не я знам? Или че не искам да ти споделям нищо? Ами, аз се опитах да проведа комуникация с теб. Добре, и аз ти благодарих за интереса. Аз мисля да отида обаче. Обживай, да. Ето. Йой, още по-бърза. Аз. Ти си. Имам някакви опасения, че може би малко съм те оплашила с тези неща, които ти казах. За кое? И за мен. За негативните мисли и цялото. Всеки има такива. Това вече, че ти може да си го признаеш, даже говори добре за тебе. В моите очи. Аз така ги приемам тия работи. Така че имам против страх. Ти се радвам. Чувам стъпки. Нещо се направя, че бих вижда. И... Съжалявам, че трябва да ви прекъсна. Аз веднага ли трябва да стана? Да. Ако искате си кажете... Да. Чао. Добре. Ще си кажем други неща, ми е чао. Аз изгубих мисълта. Добре. Значи не си се притеснил. Не съм те оплашила. Не, това се част от тебе. И го приемаш цялото. Това си ти. А, какво стана? Тя чака. Едно от най-хубавите неща, които може да проявяваме един към друг, и това да проявяваме разбиране и човечност за нещата, които изпитваме, през които сме минали. То и това ще премине, надявам се, някой ден. Просто трябва да поработя върху него. С малки крачки. Аз съм сигурен, че ще се получава. Не си по-силен, колкото си мислиш. Аз това го знам за теб. Ми, човек не може да разбере колко силен е всъщност, докато не дойде момента, в който трябва да бъде силен. Дай да си го докажа сам на себе си. Много се радвам. Ами, Валерия... Все още стои седнала. Ти как си след срещата? Е, добре, явно проявява разбиране. Разкорошна съм. Приключихте ли? Не. Ами да, но аз искам да видя Алек. И аз искам да видя Алек. Да, но ние си го спечелихме. Аз не знам какви точно са били правилата, защото за съжаление бях на... Да, ти имаше среща, ние нямахме. Валерия изглежда, че не иска да пусне Алек, но днес това не зависи от нея. Хубав. Те харесвам. Благодаря. Добре, и тя, да, и тя получи поне 3 минути. Доста изчаква. Съжалявам, че така трябваше да ви прекъсна, но... Все пак... Извоювали сте си го? Ние си го извоювахме, да. Как си късенец? Много добре. Много добре. Така положително заредена след тази романтична среща, макар и не с теб. Ами ти как си? Супер. Изключително хубава жена. Супер. Много добре се виждам и се разбирам в тия си начин. Много силно ме привличат. Аз да си призная малко... Признай си. Малко те ревнувам, защото виждам, че всички момичета се опитват да привлекат вниманието ти. Просто много искам всеки момент да е с теб просто. Нищо друго. Винаги ми е било трудно да се изразявам чувствата. Винаги или тук? В принцип ми е много трудно да се изразявам чувствата.
по-скоро би ги показала, отколкото да ги изразя с думи. Когато съм щастлива, не знам как да го пиша с думи. А то просто е. Mm-hmm. Няма какво да му описаш толкова. Просто чувстваш пълно щастие и... И ти личи и толкова. Да, и ти личи. Надявам се на мен да ми личи. Личи ти. Колко съм щастлива с теб. Личи ми я. И на мене също ми личи. Като ме погледна с тия сини очи, се чувствам вкопчен в тях. Всеки път, когато Алек ме целуне, просто губя почва под краката си и сякаш летя в облаците. Момичета, а вие как си представяте живота с Алек извън предаването? Представям си как вечер ще сядаме вкъщи след работа и ще си готвим, ще гледаме някой хубав филм. Всъщност, знаете ли кой е любимия му филм? Зеления път. Да, аз също обожавам този филм. Наистина е толкова прочувствен, силен, емоционален. И да си призная, винаги плача като гледам финала. Наистина е уникален филм. Да, няма как. Да. И така. Аз забравих да попитам всъщност какво те накара да вярваш в любовта. Отношението на майка ми въобще е един към друг. Начинът, по който независимо кой по какъв начин, дори леко, обикновено израза, който не използваме вкъщи, е някой да сгази лука. След това се сдобрява чрез смях и разбиране, нежност. Няма нищо по-хубаво от това. И да си кажат... Ти си ми най-ценното или не знаеш, че те обичам, или и да се прегърнат и се целунат, или да си се усмихнат с един разбиращ поглед накрая. Все едно нищо не е било. И двамата да знаят, че са много над тия работи, които току-що са случили. Тоест да, любовта е най-силното нещо. С Йоана много си приличаме. Имаме много хубав такт, винаги като си говорим един на друг. Тя слуша, аз слушам, и слушаме се, разбираме се. Хем ми издава зрялост на размишленията и хем е изключително красива и нежна. Аз помагиосваща. След тази среща отново се чувствам щастлива. Чувствам, че между нас има химия и много ми се иска да се убедя и в неговите чувства. Затова съм тук и затова ще продължа да се боря за сърцето му.